когато не можеш да очакваш помощ. Вземаш нещата в свои ръце. Бандата на екшън представя Яхтата в четвъртък вечер в 10. Премиера по BTV Action. BTV Action. Повече от емоция. Сестра ми Пролет е най-добрия войн в племето. Баща ми е строгият ми лидер, а аз съм единственият му син. Баракуда! Щом съм толкова неспособен, ще напусна племето. Баракуда! Къде отиде? Огън! Огън! Митът за Маракуда. Ще намеря огън за племето ни! От 22 август в кината от BTV Studios. Колко ми даваш се завръща и търси нови участници, Винаги съм си я представил на 22. които да предизвикват звездните ни гости. Има биография в тези очи. Такива мъже ли харесваш? Не. Айде. Ако годините не отговарят на визията ти и знаеш, че възрастта е само условност, запиши се за кастинг на BTV BG. Талантът няма граници. Той пътува в невъзможното. Впечатлява. Изненадва. И се завръща отново. България търси талант. От септември по BTV. BTV Action. Повече от емоция. Смъртоносно оръжие BTV Action. Смъртоносно оръжие всеки делник в 20.